И здравейте, мрежи! Аз съм Рибка и днес ще играем Майнкрафт. Здравейте, мрежи! Аз съм Рибка и днес ще играем Майнкрафт в същия Divictus Gaming България. Kit Battle Joint. Така. Да разгледаме. Опа. Здравейте хора, аз съм Патерицата и с мен е Рибока и днес играем... Опа, то ме закриве. И днес играем в... Divictus Gaming България. В момента сме на Kit PvP и да започваме да ги разкупваме. Тук си намерихме едно тимче, който не се знае дали ще е сериозен тим. Един нуба, не знам някакво такова се казваше. Нещо от сорта на нуб. И сега отиваме към главното коло. Разбрали сме си нещо там да бие огън. Абе не знам, да, добре, айде. Абе, взимам си лъка. Си го Добре, взимам. аз съм супер. Айде, идвай. Чай малко са. Казах да идваш, айде. Окей, идвам. Але, тук ги разпуква, бе. Уху! Не вика като смича. Бързо към кулата и по стълбите. Бързо. Вътре в кулата влиза и по стълбите скачва. Бързо, бе. Чули ме, бе? Стой малко. То ме убиха. Добре, сега се опитай да се качиш по кулата и в стълбите. Там, нали, горе да се качиш. Чай. Имам идея. Слъг ги убиваме, човек. Не може да ни коснат тук. Ти как влизаш всеки път при мене, бе? Дървото, нали бе гадино? Добре, мене ме убиха. Така че сега продължаваме. Аз влизам в кулата. Горе има една с жълт костюм, която изцепих и гори в момента. Аз докато нацеля входа. Ама не, аз съм невидим. Ти си с гост. Да, бе. Нищо, къде си? Тука ми е главата. Ето ме тука. Точно където си. Чай, сега ще си взема меча да ме видиш. Ето ме. Ето я, бой! Чупихме и главата. Айде, бе. Чай малко. Бавен, бе, миле. Така, бутай отгоре, бутай. Жив ли си още? Да, бе. Аз се качвам. Идвам да знаеш. Дръж си меча в ръката, да знам къде си. Така, добре, стой там. Чай сега, да ще те перна. Така. Що? Да те виждам. Тук още някакъв с меч. Който бой? Мале, добре, че не умрях. Ще хапна супичка. Умирай, бе. Чай, че тичам в къса. Бой по този бой? Ти долу ли си, бе? Да, бе, аз не знах, че тук имаш... Ето ме, аз съм горе на дървото. Идвам. Идем, идем. Виждаш ли едно момиче до мен? Да, Държиш ли си меча? ето ме. Това ти ли си, бе? Да, бе. Добре. Паси сега, човека ще ме убие. Една кокошка се качва по дървото. Айде, Рип. Мада пак. Пълна е турбата с номерата. Рип. Не, само Рипка, не. Чакай малко сега. Ти къде си? Тук с един меч се размотаваш. Да, гоня един, дето за... Виждам Батман! Вижда Батман. Ма не, сериозно. Има някакъв... Това и Батман да не ми вижда тогава. Опа! Кой това не го очаква, брат? Убиха ме. Мене още не. Сега бутам един от дървото. Скоро ще трябва да спрем и да почнем с продължението. Аз си взимам нинджа. Някакъв се мята. То преди малко тук ми се надъхваше. Дай, бой по то голя. Така. Би по то голя. Има някакъв горе. Ти горе на колата ли си? Не съм горе в колата. Аз съм на дървото.
Учтиво да помоля, напусни. Аре, бе, не мога да се кача под шибаната стълба. Абе, мен ли ме бие? А, не, Батмана ме бие. Чакай! Опа! Убиха ме. Извинявай ме, брат. Беше без да искам. Пази се от тук, защото съм суки. Сук съм и... Взимам си лъка. Бой! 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 То много спонтанно, бе. Кости не мога да мине 5 часа през вратата. О, то може да се го убили, бе. Как Еми, може? Аре, аз съм в кулата, качвай се там. чакай, трябва да има продължение.